мрачната съкровищница на миналото ни крие безценни легенди и предания, съхраняващи онази забравена или вече чезнеща история на народа български. Земите, по които крачим днес, са пропити с мъките, страданията и героичните подвизи на нашите предци. Техните дела са увековечени в хиляди митични истории, които ние сме длъжни да съхраним. В петия епизод от поредицата ще ви разкрием две от тези истории. Те идват от село Полковник Серафимово, намиращо се в сърцето на Родопите. Сгушено в гъстите гори на планината и в близост до историческия връх Средногорец, селото е пазител на множество легенди, свързани с боевете при Родопската шипка и подвизите на 21-ви Средногорски полк. Днес някои от тях оживяват пред очите на всички ни. Като кметски наместник на село Полковник Серафимово се радвам и благодаря на младежите от българската история, които направиха прекрасния филм за полковник Владимир Серафимов, родителя на Родопите. Радвам се, че в интернет е дръпнат и гледан над 11 000 пъти. Аз самия съм раздал над 2500 копия на филма. Историята за полковник Владимир Серафимов и за неговите битки се знае и всичко документирано, но има легенди, които се разказват в местното население и сега използвам момента да ви разкажа две от тях. Полковник Серафимов много често е бил между редиците на своите войници, да ги поощрява и да ги напъства по време на битката. Той е бил на кон и обикалял между ротите. Съответно пък турците постоянно гледали да го убият, съответно да обезсърчат войската, българската войска. И много често е бил обстрелван, но винаги той се спасял, случвало се да му улучат коня. Но мине се 10-15 минути, той отново се появява с нов кон и така 6-7 пъти са стреляли по него и 6-7 коня са убили. И накрая турците казвали, той е Таушан, той е дявол, демек ни го улучва оръжието и патрона ни го лови. Това е едната легенда, която е жива между нас в Родопския край. Втората легенда, която също се знае, тя ми е разказана от учител по история от Широка лъка за техен местен воин, който е бил рамо с полковник Владимир Серафимов. Убили му цялата рота, той е бил на оръдията, целият взвод е убит и останал само той. Той самия си е давал команда пълни, стреляй. И от петото оръдие, той се изреждал на петото оръдие и съответно пукал от петото оръдие. Турците долу мислили, че всички горе са живи и съответно те ги обстрелват и са отдръпнали от бойната ивица. За съжаление на човека, който е от Широка лъка, когато се е прибрал в своето село, до края на живота си нервите ни му издържали и с психически проблеми останал. Просто страшно голямо напрежение, което е изпитвал горе по време на битката.